Добре дошли на всички участници в това прекрасно състезание, второто поред и първото извън столицата, в което се включиха ученици от различни училища от 5 града, от Русе, Разград, Шумен, Варна и Козлодуй. Добре дошли в Русе, желавам ви успех на всички, най-важно да се доставите удоволствие от това участие. Домакини на нашата прекрасна проява са колеги от Русенския университет, затова първо давам думата на професор Диана Антонова, заместник-ректор на университета, да приветства участниците. Здравейте всички и от мен добре дошли. Много се радвам, че на едно място са събрани хора с идеи, с възможности, красиви умове, които искат да се реализират в една много трудна и същевременно престижна област. Ние като домакини от Русенския университет считаме, че това е начина, при който състезанията трябва да се случват на място, там където и въздухът помага на най-добрите, за да спечелят. Междувременно искам да кажа, че в Русенския университет има големи традиции, свързани с роботика, мехатроника и развитие на чистите технологии. И вашите по-големи колеги, т.е. студентския ни отбор от клуб роботика и мехатроника, за тази година вече имат сигурно към 30 медала от състезанията, на които са участвали. Така че те са с вас, пожелават ви успех и се надяваме, че много от вас след това ще бъдат тук сред нас и с нас, като наши студенти. Защо не? Добър час и нека най-добрият победи! Без подкрепата на SAP Labs България всичко това нямаше да се случи. От много време тази компания подкрепя въвеждането на роботиката в България. Дай Боже се приема да бъде и като нормален учебен предмет. Затова искам да помоля госпожа Моника Димитрова, която отговаря, се занимава с корпоративната и социална отговорност в компанията, да подреди участници и да каже няколко думи за състезанието. Благодаря. Добре дошли на това състезание. Това е наистина първо по рода си, тъй като се провежда по средата на цялата ни подготовка за крайния фестивал и една огромна възможност за вас за генерална репетиция за фестивала, защото ще се проведе по всичките правила в 4 категории. Виждате, тук са наредени вече масите за робоиграта, 3 зали са готови, за да проверят как са се подготвили в 4 различни категории. Знаете, че First Level Liga наистина това му е предимството, защото освен роботиката и чистото програмиране ви помага да се сработите в екип, да разберете какво е да работите с различни хора, да направите един научно-изследователски проект, за да разберете какво означава след това да отидете към университета и да работите една научно-изследователска работа и наистина да програмирате, да се забавлявате. Нека най-добрия спечели, както казахте, да започне състезанието, защото закъсняваме. Няма време повече за приказки. Мисля, че всички участници знаят къде да се разположат и да започва състезанието. Успех на всички!